От 1 юли в дирекциите социално подпомагане започна приемът на заявления декларации за отпускане на целева помощ за отопление. До момента подадените заявления в област Пазарджик са над 12 500, като най-много са желаещите да се възползват от помощта в дирекция социално подпомагане Велинград. Традиционно и константно най-много са желаещите в общините Велинград и Сърница. Дирекция социално подпомагане Велинград отговаря за тези две общини. Към момента в Велинград и Сърница общо подадените заявления са над 3630. Най-малко отново е в община Батак 572. Така увеличение сериозно отчитаме и в дирекция социално подпомагане Пещера и дирекция социално подпомагане Септември. Пещера отговарят за общините Пещера и Братигово, а пък Септември за Септември и Белово. Условията, според които се отпуска помощта, остават непроменени. Условията са непроменени от миналата година. Лицата трябва да представят доходите си, техните, ако са самотно живеещи или на семейството им, за 6 месеца назад, да имат регистрация в бюрото по труда, ако са безработни, не по-малко 3 месеца преди месеца на подаване на заявленията. Има доста изисквания, които всички желаещи и които се интересуват от този вид помощ, могат да прочитат на интернет страницата на Агенцията за социално подпомагане, както и чрез информациите, които вие от медиите предоставяте. Целевата помощ се отпуска за период от 5 месеца – от 1 ноември 2024 година до 31 март 2025. Сумата, която тази година е определена с заповед на министра на труда и социалната политика, е 110 лева и 75 стотинки месечно или общо за 5 месеца за целият отоплителен период. Тя е 553 лева и 75 стотинки и се изплаща чрез дирекциите за социално подпомагане. Заявления ще се подават до 31 октомври. На място в самите дирекции социално подпомагане, чрез български пощи, чрез лицензиран пощенски оператор, също така Агенцията за социално подпомагане е, мога да кажа, една от най-мобилните и най-добре представяща електронните услуги. Заявления могат да се подават по интернет, заявления могат да се подават чрез ПИК на НОИ и на НАП. Не е необходимо хората да се разкарват на място в самите дирекции социално подпомагане. Достатъчно е декларациите да са коректно попълнени и да бъдат подписани. Целевата помощ се предоставя при отопление с топлоенергия, електроенергия и природен газ в пари на правоимащото лице или семейство съобразно заявения начин на изплащане.